чувствам се ужасно, Чейз. Ти нямаше да си тук, ако не ме спасяваше. А не би трябвало. Той те затвори в командния център. Какво? За какво говори тя? Да, за какво говориш ти? Нарочно я затвори, за да отидете без нея и да си водач на мисията. Истина ли е това? Тя е патологична лъжкиня. Не годувам срещу обидата, както и моят племенник Ейбрахам Линкълн. Ще те попитам за последен път, Чейз. Вярно ли е това? Да, вярно е. Какво, гледала си камерите ли? Не, но си мислех, какво бих направила, ако съм Чейз и съм заплашена от превъзхождащ ме супергерой? Явно все пак си приличаме и би могъл да си ми син.